Утриша-Н – азотен фиксатор. Подобрете естествено жизнеността на вашата култура за по-добър добивен потенциал. Утриша-Н е биостимулант за хранителна ефективност, който осигурява азот, когато културата се нуждае от него. Но как работи? Утриша-Н съдържа специфичен щам на метилобактериум, който има свойството да доставя азот на растението. След приложение, Утриша-Н навлиза през устицата на листата, прониквайки във вътрешността на фотосинтетичните клетки. Бактериите, метилобактериум, ще мигрират към устицата, за да проникнат в растението, колонизирайки вътрешността на листа. Веднъж попаднала в растението, метилобактерията колонизира цялото растение. Тази розова на цвят колония синтезира метилобамин, който абсорбира UV светлината и я отразява към хлоропласта, което увеличава фотосинтетичната активност. Произведената допълнителна енергия за активиране на нитрогенезния комплекс и следователно за генериране на амоний от азот във въздуха. Ето как Утриша-Н доставя азот на растението. Този допълнителен азот пряко облагодетелства растежа на културите, независимо от наличието на азот в почвите. Утриша-Н плюс до 7 кг азот от въздуха.